Хей хора, здравейте! Аз съм Крис Младенов и правя тези кратки обучителни видеа за вас, защото когато знам аз нещо, предпочитам да го споделям и да го знаят повече хора. Напоследък е доста актуална темата дали трябва да се пълни масления филтър с масло при смяна на масло, т.е. обслужване на мотора и при кои точно двигатели трябва да се случи от това. Но нека започнем от мъничко по-далече. Защо трябва да се прави това нещо? Това нещо се прави на моторите с верижно задвижване и конкретно на V6, V8 и така нататък на по-големите платформи. Идеята е, че когато няма масло в маслената чаша, съответно, когато се запали за първи път мотора след смяна на масло, трябва време, за да се напълни от помпата маслената чаша. През това време обтегачите на веригите работят на сухо и е доста възможно, ако те са износени, просто да прескочи някой от веригите. Така че идеята и препоръката на Volkswagen е точно за това, когато се сменя съответно масло, масен филтър и така нататък, съответно трябва да се напълва. В масения филтър се събират някъде между 400 и 500 грама масло, след това се затваря. Тоест вижда се, че той не може да поеме повече. Колко сме сипали? Сипали сме около 400 грама тук. Така че, общо взето, това е цялата концепция. Винаги когато сменяте на такъв двигател масло, филтър и така нататък, винаги трябва да имате предвид, че филтъра трябва да бъде напълнен преди да бъде затворен, т.е. да не работи на сухо при първото палене след смяната на масло. Надявам се, че това кратко видео е било полезно за теб. Ако се сещаш за някой, на който също ще е полезно, ще се радвам да го споделиш. Нека това нещо стигне до повече хора, нека повече хора са запознати и знаят точно за какво става въпрос. Нека автомобилите, които са счупени, да са по-малко. Аз бях Крис Младенов и се радвам, че имах възможност да направя това кратко видео за теб.